Търговец. Една от най-доходоносните професии в световен мащаб. Недвижимите имоти. Една от най-сигурните инвестиции, превърнала стотици хиляди хора в милионери. Продажбите на недвижими имоти генерират приходи от милиарди долари на годишна база. Тогава, кое спира част от хората да започнат своята кариера в продажбата на недвижимите имоти? Аз съм Илия Илиев, работя като брокер на недвижими имоти и през годините съм разговарял с десетки хора във връзка с кариера в недвижимите имоти. Основното притеснение, което забелязвам при повечето хора, е липсата на финансова сигурност в периода, докато те успеят да изградят предвидим и повторяем бизнес. Затова разработихме иновативен подход в кариерното развитие на брокера, състоящ се от тренинги и обучение, лично менторство от доказани експерти в бранша, мотивиран екип, база данни от стотици готови клиенти, възможност да правите сделки още от първия си работен ден и гарантирана месечна заплата в срок от половин година, докато вие успеете да разработите вашия личен бизнес. Затова не пропускайте шанса да станете номер едно в продажбите на имоти. Ако сте изгледали това видео до края, значи вече сте направили първата стъпка. Но само тези от вас, които са готови да оставят доброто в преследване на великото, ще направят и втората.